Здравейте отново от мен, Светан Радушев, приятели! Дойде момента, в който ще ви покажа как изглежда нашето производство във Варна. След малко повече от година, освен че продаваме в чужбина, най-после започнахме да продаваме тениски и в България. Това е едното хале, основното, а другото е само производствено. Дай ми микрофончето. Здравей, Митко! Здрасти, Цецо, заповядай, изненада на малко. Това е моят партньор във Варна. Малко по-късно ще се чуя с него, защото знам, че хищни обича камери. Как върви днес? Супер е, поръчки има, рекламите вървят, няма ми оплакване. Работа трябва от наша страна. Супер, ела малко по-насам, можеш да покажеш. Нашият сайт е изграден от програмистите, които са направили и останалите ми магазини, Custom.bg. Рекламата е движи дигитална агенция, а Митко постоянно говори с клиенти, именно за това стои с хендсфрито. Здравей! Здравей! Тук се правят и нашите дизайни, които можете да откриете в първия линк под описанието на това видео. Елате да ви запознае с може би най-приказливия. Здрасти! Служи това микрофонче върху себе си, защото с теб ще говоря малко по-дълго. Ами някакъв ще ти даде... Какво правиш ти? Опа, само секунда. Ами даде в момента горе дома плачеш в време, с която тък му ще правим една от тенски си отвоя мърч, в който имам поръчка за нея даже. И нищо, смисъл, принтираме, правим тениски. Това е това, с което се занимаваме главно. Това е Милен, за тези, които не го познават все още. Как се казва машината, на която работиш в момента? Ами това е Фриджет, така се нарича тази машина. Тя е първата машина, с която почнахме преди една година някъде. И може би за времето си беше най-добрите. Смисъл, тази машина 4 години беше номер 1 в света, до 2018-та. Сега, след 2018-та излязаха много по-нови и много по-съвремени, но се върши перфектно работата. Колко тениски може да направи една такава машина за един час? И горе-долу около 5 до 7 минути за една тениска, за час 5 до 7 и около 30 на тениски. А новата машина, която сега взехме? Новата, тя е много, много по-добра, тя е в другото хале, обаче в момента не е тук. Там работят другите колеги, тя е прави, не знам, доста, 200-300-400 тениски може да направи дневно. Да стигне, да. То всичко зависи колко е голям принт, така цяло, смисъл дали А3, А4, А5. От това се определя и скоростта като цяло. Малко по-късно ще разпитаме Митко по телефона, когато отидем към къщи. Искам да кажа, че това видео е спонсорирано от мен самия, защото сме длъжни да го кажем за YouTube. Да. А именно от моят партньорски мърч Custom.bg, от който може да закупите тениски с отстъпка с промокод VITAN, който промокод може би след време ще промени своят процент. За момента е 10%, ако не се лъжа. Можете да видите и специални тениски, които са произведени пак от Милен, които са направени като дизайн, с наш дизайн собствен. Отдолу, в първия линк под описанието, пуснал съм една малка страничка за феновите на Академията, които искат да си купят нещо свързано с бизнес. Колко дизайна имате в момента, които поддържате в Амазон? Ами, общо всичко е... около 7000 готови. Не сме качили всичките, все още даже се прави. А колко има на Custom.bg, тъй като знам, че на българския сайт нещата се качват поетапно? Ами качвам поетапно, сега в момента има около 2500 някъде там за сега. Има само в Custom.bg, само в подготвени, но не качени. Много има за качване още. Ще покажеш ли как всъщност се случва принта? Ами да, точно това исках да ти покажа как става цялото нещо. Сега вече само стана да опичем, да фиксираме цветовете. Защо трябва тениската да бъде изпечена? Ме така се фиксира самия цвят. Това прави качеството и прави така, че после може да переш, като се пожелаеш.
Това е... Колко години се занимаваш с тениски? Вече май ги брях, 14 години ставаш. 14 години? Да. Почти фатално. Може да твърдя, че съм, не знам, много неща сме видяли, много неща сме научили, професионалист съм се в самата професия. А тук произвеждаш от съвсем скоро? Да, тук от съвсем скоро. Съвсем, може би половин година вече ми нагоре. Каква е разликата между този вид мастилен печат и този, който е с фолио? О, разликата е огромна. В смисъл, всеки си има плюсови минуси, но като цяло дигиталният печат е много по-качествен и да не се вложим, това е бъдещето. И така, това е вече една принтирана тениска. Да? А какво можеш да ни кажеш за разликата между материите? Знам, че има доста видове тениска. Как човек може да се избере качествена тениска? Това е много обширна тема, но като накратко мога да кажа някои неща. Примерно, сега в момента има някои тениска, чакай се да взема една тениска. Не, ай, то може върху тази. Ми има много видове памук, първата работа, много видове кройка. Каква е разликата между тази и тази? Виждам, че нямат етикети, защото ние използваме наши етикети и не искаме да правим реклама на чужди марки в момента. Точно така. Ами разликата е, това е 100% памук. Не мината първоначална обработка, и затова той е малко по-груб. Обаче пък тази тениска е подходяща за работа, за работно облекло. Мисля, за хора, които постоянно трябва да сменят тениски, са много държливи. Тази е, обаче е много по-добра, просто причина, че това е пиниран памук. В него самия памук е минал предварителна обработка и влакната са толкова финни, че тя е мекичка. Тя е много по-мека, много по-добра и тя става... За хора, които са чувствителни към груби материали, това е по-удачен. Да, както и... По-скъпи ли са? Да, по-скъпи са като цяло, но това е качеството, няма как смисъл. За да предлагаш нещо, трябва има материала, който принтираш и той да е добър. Памука ли е единствената материя, от която може, когато произведем тениска, да направим добър принт върху нея? Това се говори най-качествено. Върху какво друго можеш да принтираш? Върху полиестър, примерно става, върху... Има вече различни видове консистенции на самия памук. Може да е част памук, част полиестър. Тоест почти върху всичко, дори и върху нейлон? Или върху нейлон? Не, върху нейлон не можем. Там машините са съвсем други, се водят. Там дълго е. И с това сме запознати цяло с много години с печат се занимаваме, но това е нейлон, е трудно върху нейлон да се принтира като цяло. Разбирам. Добре, благодаря много. Малко по-късно ще се придвижим и към офис, където ще се чуя с Митко. Трябва да оставям всички да работят. Благодаря много. Няма нищо, само тук да ти сгледам тениска набързо. Да ти дадим и ние сме готови. Е така, благодаря. Лека работа. Лека работа на теб. Здравейте отново от мен, Цветан Радушев, приятели. На телефона с мен е Митко, който ще оставя сам да се представи. Здрасти, чуваш ли ме? Ало, здравейте, Стане. Здравей. Чуваме ли се? Чуваме се, малко е шумно там при теб. Ти къде се намираш в момента? Ами в момента съм в производствената част на базата и затова може би чуваш нещо, някакви допълнителни шумови. Добре. Чувам ли се ясно? Пречат ли? Сравнително ясно. Нищо. Ще се опитаме да игнорираме шумовете. Кажи нещо за себе си. Как се казваш? Ами, Димитър Димитров се казвам. От град Варна съм. Така. Със собственик на Custom BG. Така. Какво да кажа, 46-7 години възраст от така старото поколение. Митко е от поколението, което не иска да бъде показано на камера и тъй като пък за щастие аз съм партньор и аз се занимавам с онлайн частта, успяваме да направим така, че той да извършва физическата част от производството, а аз да правя онлайн частта или поне част от нея, тъй като ти доста добре се справяше с нея. Ами аз ще разкажа малко повече. Ние се запознахме с теб в Слънчевия бряг преди няколко години. Ти имаше само физически бизнес. Точно така. Искаше да го прехвърлим онлайн, обаче като всеки човек, който е по-скоро офлайн базиран и по-скоро офлайн ориентиран, нямаше чак толкова голямо искаше, но по-скоро се работяше твоите си физически магазини. И сега благодарение на това наше партньорство вече имаме Custom BG, който продава в България.
Точно това така. Е малкото въведение, което аз съм пропускал да кажа. Митко работи във Варна, там се произвежда тениските, той отговаря изцяло за производството и за изпращането, като сме си поставили за цел да получава всеки един от нашите клиенти да получава тениската си в рамките на един работен ден. Тоест поръчките днес до 3 часа се изпращат още днес, тези след 3 се изпращат още утре и тениските, за разлика от навсякъде другаде, ще направим така, че да се случват от днес за утре, за максимално бързо време човек да получи качествена тениска, не само и бързо, но да е и качествена. Можете да намерите тениски с промокод VITANBG, VITAN в CustomBG, т.е. промокода е VITAN, виждате го на екрана, виждате и уебсайта. Добре, а ти как реши да продаваш онлайн, ще разкажеш ли малко повече, как се случиха нещата? Ами нещата както случая, аз както казах, така съм от по-старото поколение и нали, имахме физически магазини. Така и честно казано малко, нали, преди да се запознаем с тебе, бях така резервиран към този тип продажби или работа, нали, онлайн. Но знаеш ситуацията от миналата година, която настана с целия свят. Да. И така това някак си, нали, след разговорите с тебе и във връзка с ситуацията, така ме потикна да почна да, нали, да работя онлайн, да почна да развивам и тази част от бизнеса. Ти беше малко скептично настроен, особено когато става дума, ние в началото почнахме в Amazon и Etsy, но беше много скептичен дори дали нещата ще тръгнат и тъй. Видях, че с голямо желание започваш сега и в България да изпращаш. Ами да, и резултатите, нали, така видяха ефекта, нали, от съвместната ни работа и как да кажа, добих смелост, нали, да почнем в България да работим по този начин. Въобще като цяло, нали, добих така увереност, че може изцяло онлайн да се случват нещата. Като каза изцяло, ти всъщност затвори физическите си магазини март месец миналата година. Ами да. Наложи се, нали, така да затворим физическите, после да ги отворим, но паралелно, нали, с това почнахме да развиваме онлайна и след вече година и малко се оказа, че по-добрият вариант е онлайна, вече според мене. Добре, ами... Ага. Мислиш ли, че България има достатъчно добър пазар? Не е тайна, че ние в момента искаме да създадем наш собствен мърч. Някои го наричат, когато се свържат към нас, ще казват, че искат да направят собствен мърч към нас. Някои казват, че е бранд, други казват, че е просто производство. Print on demand го наричат още, навсякъде му казват различно име, но в общи линии ние искаме да направим така, че други хора, които искат да продават продуктите, които ти произвеждаш, да ги изпращаме вместо тях. Това не е тайна. Мислиш ли, че има пазар в България или по-скоро в чужбина е по-добрия вариант? Ние сме говорили много пъти на тази тема, но ти сподели твоето мнение. Да, ами мисля, че на общо взето навсякъде има, как да кажа, има възможности. Въпросът е, нали, че в България е малко по-малък пазар, сравнен с чужбина или с западни, така по-големите държави. Но мисля, че навсякъде има възможност, която ако човек успее, как да кажа, да добре да я реализира, нали, мисля, че и в България, и в чужбина има начин да се продава, да се развиваме и съответно да растеме. Всъщност той в момента онлайн бизнеса генерира повече продажби, отколкото физическия бизнес до преди година. Аз мисля, че част от това се дължи именно на факта, че тая ситуация накара хората да пазарят изцяло онлайн. Точно така, опред. Добре, ами, ако хората, които следват този канал, решат да зададат въпроси към теб, ще имаш ли възможност отдолу в описанието на това видео и да ни подкрепят? Разбира се, благодарение на вашите лайкове, на вашите коментари и на вашите въпроси, всъщност тези видеа достигат до много нови хора. Ще имаш ли възможност да им отговориш, когато разбира се, е удобно за теб? Да, разбира се, с най-голямо удоволствие.
Добре, много ти благодаря. Какви са трудностите, тук съм се записал няколко въпроса, какви са трудностите, които ти срещна, създавайки производството? Знам, че скоро ще се местите, може би защото вече не ви стига мястото за машините и за персонала. Какви са трудностите, които ти срещна за производството на тези продукти? Тъй като ти си в производството, а не аз, знам, че беше трудно с избора на машини за производство, нови ли да са, рециклирани ли да са, каква марка да бъдат, кои са по-изгодни. Какво можеш да споделиш? Да, ами тя така доста обширна е тази тема. За жалост, нали, от някога от грешките се учим. Ами трудности в производството, първо ние имахме, нали, една част от машините, малка част от машините, нали, при физическите магазини. Имахме една част. Впоследствие, нали, така, следствие на онлайна почнахме да разширяваме, да купуваме нови машини и по-скъпи, да вдигаме нивото, нали, на качество. Принципно основните проблеми, които така ни срещнахме, са поддръжката на машините, на скъпите машини, на тези, които дават качеството, качеството и възможности, нали, които така ни предоставяха. Поддръжката тук на местно ниво, защото една такава машина, ако спре работа и нямаме поддръжка, на практика става неизползваема. Ако не е тайна, какъв е бранда на тази машина, за която говориш, по-скъпата? Тези, които взехте, за които печатат по няколко тениски, за тях ли говориш? Ами да, за точно да, точно за тях само. Какъв бранд е, разкажи го това нещо. Смисъл бранд като... Като марка, като производство, тя май пак е българска. Българска е, да, точно така. Да, можеш да разкажеш нещо повече. Да, ами да, българско е, тук е производство на машината, марки, може ли да споменаваш? Можеш да споменаваш, да, точно това ни, това видео, само да отворя тук една скоба, това видео не е спонсорирано от този бранд, а ние му правим реклама, тъй като сме доволни от качеството на бранда. Така че нямаме право да споменем с какво работим, това е и еталон за нещо, което наистина като цена, качество произвежда доста добри продукти. Абсолютно, то е на, бих казал, на световно ниво е машината. Flatbox се казва. Машината произвежда в България и цяло български екип е реализирал, нали, машината конструктивно, софтуерно и така нататък. Съответно и след гаранционно обслужване, нали, има осигурено, осигурени консумативи, подкрепа по всички въпроси, нали, свързани с производство. Дори технологично, нали, как случват нещата, видовите текстил и така нататък. Самата технология също така имаме от тях подкрепа, нали, за самото производство. Освен, нали, с машината, когато имаме проблеми. Така, те много хора си мислят, че производство на една тениска е, взимаш тениска, слагаш, лепиш и даваш. Но всъщност се оказва, че освен многото видови печат, като да кажем сито печата, който е по-масов за големи бройки, фолио печата, който е най-ефтин, но пък и най-некачествен, има и много други варианти. Тази машина как работи? Разкажи нещо повече, за което мислиш, че е интересно или опитно. Да, ми любопитното е, че тази машина е вид принтер, както вкъщи, примерно, се печаташ лист хартия, нали, така образно казано. Тази машина така печата и тениските. Вместо лист хартия слагаме, примерно, тениска или друг текстил. Нали, и слагаме, пускаме файл, нали, който предварително сме обработили. И тя го отпечатва на тениската, нали, като може да е векторен файл, може пълноцветен, снимка и така нататък. Колко цвята печата? Пълноцветно? Да. Пълноцветно всичко, което съществува като цветове. Тоест, абсолютно не печата всичко, като фолиото 6 цвята, а печата много хиляди цветове. Не, разбира се, да. Пълноцветно, пълноцветен печат се казва това на професионален език. Отделно да спомена, че може едновременно три тениски едновременно да печата машината. Има и капацитет, нали, на производство.
Ами ние като говорихме вчера, всъщност ти спомена, че обмисляш дори по-натам и инвестиция в още по-голяма машина, която да е още по-бърза, защото ако се разраснат нещата, ще трябва, нали, вече капацитета, който го имаме, е почти достигнат. И аз затова много се притеснявам да говоря, тъй като ако се увеличат рязко клиентите, ще трябва и по най-бързия начин да се увеличи рязко производството. В началото това се струваше, аз няма да забравя първите разговори, които говорихме, и когато говорихме, нали, аз питам ми колко можем да правим на ден, и тогава от другата страна имаше едно такова, ами е, колкото толкова няма значение, обаче в един момент човек вижда, че не е колкото толкова и ти не можеш да направиш, ако не си готов, не можеш да направиш 1000 тениски за един ден, ако имаш една машина можеш да правиш 50 тениски на ден, ако имаш две машини и още двама човека можеш да правиш 100 тениски. Имаш един капацитет, който за да го прехвърлиш, трябва да научиш нови хора, да купиш нови машини и да можеш да оправиш процеса. Вие в момента работите няколко човека по оправяне на процеса, така че процеса да е гладък и производството да става бързо и да се прозвоняват клиентите в рамките на веднага след поръчката. Ами, добре, сега каза за машината, казахме за тениските, това означава ли, че тази машина прави по-добро качество, отколкото обикновения фолио продукт, който е с залепени на преса? Да, абсолютно, абсолютно, много по-добро, много по-добро качество. Много по-добро, а по-скъпо ли е? Може би са измеримо. Зависи, нали, от самия файл, който ще бъде отпечатан, зависи от типа текстил, технологично не може да, така, стоят на кантар много работите. Просто тази машина дава много по-големи възможности, отколкото фолиото. Уседнали възможности и качеството дава много по-добро, но е трудно така да сложи на кантар нещата. Добре, но да кажем, че се измеримо е. Добре, какви други трудности срещна при производството, освен с техниката, избора на машини, най-вероятно там за персонала няма да коментирам, тъй като вие сте доста сериозен екип в момента. Да, така е. Това беше част от, може би, една от най-трудните задачи е хората. Според мен е, да ни кажа, най-трудната. Нали, екипа да го създадем, това беше най-голямото предизвикателство за мен лично. За мен лично. Понеже, нали, трябва определени качества да имат, качества, умения и така нататък, опит дори. Опит и може би това е основата на цялото производство, са хората. Основата са хората и оттам нататък машини и така нататък. И другите, примерно другата трудност, нали, да кажем, контакта с клиента. Нали, с всеки един клиент трябва индивидуално внимание да му се обърне, с всеки един провеждаме разговор, уточняваме поръчките и така нататък. Тук ще отворя една скоба, голяма скоба, и ще кажа, че Митко звъни на абсолютно всички, за момента успява, на абсолютно всички в България, които се поръчат тениска от CustomBG. И в същото време, тъй като аз започнах да сложих си, позволих си да помоля да ми направят няколко специални дизайна и на мен, така да ги кажа, вече имам собствен мърш благодарение на теб, които може да откриете в линк под това видео, в описанието на това видео. И можете да си купите тениска със специален дизайн от нула до успех. Това видео е спонсорано от мен самия, от нула до успех. Държа да го кажа, заради YouTube е много стриктен от към правила. Благодарение на теб може, нали, всеки да се поръча тениска и ти ще му се обадиш лично, защото ти си човека, който всъщност си прави сапорта. За момента успяваш да звъниш на всички. Добре, колко... какви други продукти могат да закупят хората от CustomBG, тъй като така или иначе сме тръгнали да говорим, какво друго предлага сайта освен тениски? Това аз ще пусна няколко други продукта в бъдеще, може би чашки, тези чашки също са произведени от Митко. Точно така, ами продуктите, които към момента, тениските спомена, свичери предлагаме, маски предлагаме, възглавници, бебешки дрешки, зимни летни шапки, чашки, като всички тези престилки също забравих да спомена, като всеки един от тези продукти може да го брандираме, нали, както пожелай клиента, едностранно, двустранно, по негов дизайн. Тук ще от
тоест клиента е шефа. Аз забелязах, че дизайните, които са подготвили твоите колеги дизайнери за мен, са много готини, те са едностранни, но може човек, ако реши да се поръча и двустранен дизайн, нещо да има и отзад на гърба, може да си го качи къстъм, когато е през CustomBG, има модул, който написаха пак моите програмисти, може да си качите ваша снимка и да си го изпринтирате според ваше желание, като разбира се екипа ще се свържа с вас, тъй като някои неща не могат да се случат в реално време, клиента много често си представя, че качва снимката и всичко се случва, но не е точно така. За по-незапознатите. Ами, добре, благодаря ти много за този разговор, знам, че сте много заети, звънете в делнично време, почти време за изпращане на стоката и няма да ти ангажирам по-дълго. Надявам се след време да можеш да се свържеш пак и да разкажеш как се случват нещата и да можем да направим едно видео, в което да разкажем за Amazon, за Etsy, за въобще като цяло за търговията и в чужбина. На всички ще им е много интересно, аз няма да крия, че за поръчките се използва в чужбина един куриер, който е във Варна локализиран и го има само във Варна, който е партньор на DHL и се казва А1. Не е спонсорано от него, но тъй като ние сме доволни от техните услуги, ще кажа, че Сашо е много готин и че А1 е много готина куриерска услуга в България. Въпреки, че е с партньор с DHL, той предлага доста по-ниски цени, отколкото самата компания DHL, тъй като някак си успява да съчетае нещата, сега това е негова работа, няма да коментирам. Добре, благодаря ти много за това участие. Ти искаш да споделиш още нещо, за което съм забрал да те питам? Ами, така, не се сещам към момента. Оставам на разположение, нали, за въпроси, които вълнуват твоите слушатели. Какво друго да кажа? Тук ще кажа само, че ако някой пък иска да се включи и да получи мърч, въпреки че не сме готови с сайта, може да пише на имейла support@maimunka.smpro.net, където ще се... Този имейл ще се пренасочи съответно към Митко и към неговия екип, за да може да започнат работа. Вие все още нямате каталози, сайта не е довършен, който правим за мърч, но пък ако някой иска да си смени мърча или пък да използва нашия мърч, ако иска да се поръча тениска, за да тества, може по всяко време да си вземе една тениска с промокодчето Vitan. За момента съм сложил промокод с кратка отстъпка, тъй като идеята не е да продавам тениски, някой сега ще ме свържат веднага хейтерите и ще кажат, ето до сега продаваш курсове, сега продаваш тениски. Идеята е да запозная в канала хората и с други бизнеси, а не само с онлайн търговията в eBay, което за мен е важно. Ами благодаря ти, че се включи въпреки колебанието си и пожелавам ти успешен ден и до скоро. Благодаря, до скоро, успехи на тебе. Благодаря. Чао. Чао, чао. Dip, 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 dip